Добра среща, приятели! Това е началото на третия мартински брой на фолклорна трапеза. И бързам да ви благовестя. Основна тема в това издание на предаването е празника Благовещение. Знаете, в празничния ни календар той е с постоянна дата и винаги се отбелязва на 25 март. Това е един от най-радостните християнски празници. Причината? Това е денят, в който Архангел Гавриил поднася благата вест на Дева Мария, че е избрана да роди Спасителя, Сина Божий Исус Христос. Както при повечето календарни празници, църковните ритуали на този ден се преплитат с езически обреди. Ние, българите, наричаме празника още Благовец, Благовещение или Благоец. Народът ни го свързва с идването на пролетта, на прелетните птици и с пробуждането на природата. Нека и ние да пробудим сетивата си за красивото в нас и около нас с хубав народен танц. След тази пролетна закачка, сега продължаваме по основната ни тема за днес – празника Благовещение. На Благовец се изпълняват много интересни ритуали. Преди да поставим акцента върху празничната трапеза, ще отделя минута-две, за да ви ги изброя. Вярва се, че на Благия ден по-леко и бързо зарастват раните. Ето защо най-често тогава се дупчат ушите на малките момичета и се бележат – агнете и арета, понеже по-малко ще ги боли. Жените не бива да докосват игли, куки или конци. Сеят се зеленчуци и се присаждат плодните дравчета. Вярва се, че те ще бъдат благи. Пчеларите отварят кошерите и пускат пчелите, за да събират сладък мед. Според народното поверие, точно на този празник излизат самодивите, а змиите и гущерите се пробуждат и изпълзяват от дупките си.
Затова още преди изгрив хората палят огън и слагат тор да пуши, за да прогонва влечугите. Малки и големи удрят таники и звънци, изтичани обикалят двора и къщата. По-късно всички прескачат огъня. Целта е леко да опърлят краката си, за да не ги хапят змиите през лятото. И още, на Благовец хората гледат да излизат от вкъщи с пара в джоба, та ако ги закука куковицата, да бъдат охолни през цялата година. Ето така са народните традиции. Фолклорна трапеза продължава. Време е да поговорим и за трапезата на Благовещение. По време на строгия 50-дневен великденски пост, единствено на този празник и на цветница се разрешава на трапезата да има риба. Тя се приготвя печена или варена. В никакъв случай не бива да е пържена. Като цяло, характерното за тържествената трапеза на Благовещение е, че е постна, но доста богата. За пръв път се приготвят и поднасят пресни зелени растения – лапът, коприва или киселец. Народният израз за това е, че така в тялото на човека ще потече нова кръв. Естествено, както на много от другите християнски празници, така и на Благовещение се правят различни питки. И още, домакините имат грижата да приготвят и лучник, и баници. Тук ще направя едно важно уточнение на ценителите на виното. На Благовец може да се пие от божествената напитка. Пимам, че вино, тънкава тино, вино цървено. Не гледай мене, не гледай мене, тънкава тино, вино цървено.
Моите очи, моите очи, тънкала тино, вино цървено, препродадени, препродадени, тънкала тино, вино цървено, на друго село, на друго село, тънкала тино, вино цървено. На друг юнака, на друг юнака, танка латино, вино цървено. Основно ястие на трапезата на благовещение е рибата. Ето защо в този брой на фолклорна трапеза ще отделим няколко минути, за да ви разкажем за рибата като хранителен продукт. Въпреки, че се смята за традиционна храна в нашата балканска диета, в България през последните години консумацията на риба е под препоръчваните от специалистите количества. Необходимо е да се консумира риба поне веднъж седмично. Препоръчителните количества риба за една седмица, разделени на един или два приема за възрастни, е минимум 200-250 грама. Ето защо. Рибата съдържа пълноценни белтъчини между 15 и 24%, които по никакъв начин не отстъпват на тези на месото. Поради съдържанието на нежна съединителна тъкан, тя дори превъзхожда някои меса. Лесно смилаема е и има висока усвояемост и често се предпочита в диетичното хранене. Тази тъкан не съдържа еластан, а предимно колаген, който при кулинарна обработка се превръща в желатин. Мазнините на рибата са между 0,3 и 28%. Те са по-малко, по-лесно усвоими и с ниска температура на топене в сравнение с повечето меса. Рибните мазнини са най-богати на омега-3, полиненаситени мастни киселини с висока биологична стойност, намаляват риска от атеросклероза, образуване на тромби и предпазват от сърдечно-съдови заболявания. Рибата съдържа и важните за организма витамини А, Д, Е, К, B1, B2, B6, B12. Богато е съдържанието на минерали – фосфор, калций, сяра, калий и магнезий, както и на микроелементи йод, кобалт, магнан, флор и цинк. Важна информация за диетата на всеки от нас е деленето на рибите на тлъсти, умерено тлъсти и нетлъсти. Ето каква класификация са направили диетолозите. Тлъсти са паламут, карагьоз, сьомга, тон. Сред така наречените умерено тлъсти се нареждат шаран, попчета, копърка, сафрит, сом, есетра, скумрия. А ето кои са и нетлъстите. Амур, треска, акула, мерлуза, хек, калкан, пастърва. Yo padnała,
До тук във фолклорна трапеза ви разказахме за народните обичаи, свързани с Благовец. След това поставихме акцент върху празничната трапеза и говорихме за здравословните ползи от консумацията на риба. А сега е време да спрем вниманието ви и върху така наречените листни зеленчуци, каквито са, например, лопуша, копривата, киселеца и много други. В следващите минути ще ви покажем една рецепта с лопуш. Гледайте и записвайте! Водата вече ври, очевидно е, че имаме подготовка за рецептата, която предстои. Как се казва тя? Рецептата, която ще изпълним днеска, това е бурана с лопуш. За нашето семейство любимо пролетно ястие. С нетърпение очакваме да се затопли времето пролетта, да наберем първия лопуш и да направим бурана. Хайде сега, да започваме. Първия продукт основен, това е лопуша. Лопуша вече малко прораснал, обаче все още хубав. Нарязваме го, измит добре, нарязваме го и трябва да се попари, за да умекнат листенцата в вряща вода. Подсолена ли? Така, подсолена е водата. Ето, понеже водичката вече ври, ще сложим мъничко солчица. Няколко думи да кажеш какво представлява бураната за зрителите, които не знаят. Бурана като ястие се среща на много места в България и има най-различни бурани. По принцип, бурана значи ястие, което е приготвено от зеления. Дори някои казват, че името си носи оттам. Бурен, бурана. Да. Има различни бурани. В Южна България, например, я правят с зеле и ориз. Има бурани с чушки, например. По-късно ще направим още едно ястие, такава бурана. Нашата ще бъде пролетна с лопуш. Колко време е необходимо за попарването му? Ами, малко. Колкото да си смени цвета. Като си смени цвета, ще извадим лопуша и ще продължим нататъка с рецептата. Брашанце. И понеже е постно ястие, искам да кажа, че в миналото тези ястия са били така основни и много са се готвили. И понеже пролетта е много усилен сезон, тогава се оре, тогава се сее, тогава се копаят лозята. Има много кърска работа, както казваме ни. Първо, трябва храната да е такава, че когато яде човек, да не му е тежко. И второ, трябва и да е калорична, за да може да се работи на силички. Да. Затова към зеленчуката и да се каже, хората са подсилвали я с парче сирени, я с яйца, които в този сезон са в изобилие. Пролетта се доят вече овцети, козите и има сиренци. Кокошките носят усилено, така че има яйчеца. Тук сложихте около 15-20 листа. Една връзка, да. То, нали, зависи за колко човека се приготвя яденето. Ето как започва да се сменя цвета. От зелен става така на кафеникаво, така по-тъмен. Още малко като поври. Даже мъничко ще го затворим. Така по-лесно и по-бързо да стане. Бураната е характерна за този край и трябва да ви кажа, че още се готви в мюсюлманските къщи тук. Те са запазили и името, и традицията на приготвянето на гозбата. В интерес на истината,
преди много години аз я научих точно от една жена от съседното село Ботров. От тогава тя влезе в нашето меню и си я приготвяме. Семейното меню. Да. Освен пролетта, бих посъветвала и домакините, лопуша вече след май месец не става за консумация, изкласява, както казваме, но ние си приготвяме листенца с водичка в консерви, в буркани, така имате целогодишно да се приготвяте и супичка, и ядене. Ето, готово е. Да, бързо става. Да. Сега ще я извадим да се изцеди. Това количество за колко порции? Една, две? Не мога да преценя. Ами колкото са гладни. Нали знаете, че има една поговорка: от гладен да не те е страх, от сит да те е страх. По нашия край. Някои така домакини съм чувала, че изрязват дръжките на лопуша, използват само листната част. Ние така съм запомнила от баба, от майка. Не изрязват дръжките, щом са попари, той си става мек. Нали? И няма нужда. Използват се всички части. Сега? Да. Помогна. Сега ще продължим с големия тиган, където ще запържим. То имаме готовност. Да. Наливаме олио. То трябва да загрее. Сега ще ви кажа нещо. Ето, така се използва последната капка. Направих го за демонстрация. Моята дъщеря видяла в едно от вашите предавания как една жена, като щупва яйцата, с пръщи обира белтъка от черупката. И заедно така изкоментирахме и така мислихме колко икономични са били българките. Да се използва всяко нещо. И така е не само с яденето и с продуктите, така е и с платното, което са тъчали. Нали? Така. Например, ризите, беленските ризи, отзад, задната част на ризата е от кълчища. Защото ризата се носи много време и тя се изтърква. А кълчищата са здрави, да, и така се запазва тази част и ризата се удължава живота й. И всяко парцалче от ризата е влизало в употреба. Например, знаете ли една риза, когато вече не стане заносен и има по нея скъсано, закърпено? Тогава домакинята, жената, изрязва здравите части. И от здравите части правят пелени за бебенцата. Всичко се използва. Да. А носията, в която си облечена сега, беленска ли? Това е нашето читалище, изработи тези ризи, които са абсолютно копия на беленските ризи. Бърчанка, също така с набор, с характерната черна бродерия. Това е престилка, ето я, която е ежедневна или така работна престилка. Подходяща за нашия случай. Да, точно. Иначе нашето официалното облекло е с престилка коренка. Коренката също много трудоемка за изработване и една жена в живота си примерно 2-3 коренки. Трябва да направи. Да, да. Живота на тази престилка е дълъг. Нека да кажем какво се случва в момента. Три лъжици брашно. Запържваме брашанце, да. Аз едната малко по-маничко сложих. Ето. Запържваме брашанце. Ще добавим и тук солчица. Мо
Може ли да се направи с коприва, например, или киселец, друга зеления? Не, не съм чувала. Може би с панак. С коприва от баба знам. Някъде в Чуплука казват джурка на коприва. А баба казваше каша от коприва. И ми беше много интересно. Тя имаше специален инструмент за пасиране на копривата. Едно времешния пасатор. Това е едно дърво обло, в долната част пробито и са вкарани... Като перки. Да, като перки. Хващаше го така и започва между дланите, така в копривата и копривата става като пасирана. Джуруляк някъде го нарича. Да. Сега ще долеем водичка. Ако запържи се. Котлона е силен и бързо става всичко. Ето, може да се наложи да долеем още. Може би. Маничко да се сгъсти. Много често съм си мислила за едно времешните ястия. Колко много е включено брашното в тях. Истина присъства в почти всяка рецепта. Да, вие видяхте шумерето, видяхте цветенцата, халвата. Децата най-напред са се захранвали с кашичка от брашно. Тук да напомня на нашите зрители, че сега снимаме втори епизод в Бяла. Преди 2 години, мисля, имахме серия от ястия, в които показахте тези рецепти. Да. И знаете ли, имаше голям отзвук. Колко много допринася телевизията за възкресението на старите ястия. Съхранява ги и разпространява наистина. Да. След като се излъчиха предаванията по телевизията, хората започнаха да се интересуват. И казват, публикувайте ги, искаме да ги видим някъде написани, за да си ги приготвим. Ние не правим такива неща. Нека да... Може да помислите. Да, и ето сега изсипваме и лопуша вътре. И тази идея, породена от нуждата, породена от излъчването на предаването, беше така приета от читалище Трудолюбие и заедно с другите екипа от читалището подготвяме издаване на книжка с белянски рецепти. Много се радвам да го чуя това. Надявам се да ни поканите, да. Когато издадете. И това е защото нашите белянчени са гледали вашето предаване. Това е. Каква гъстота трябва да стигне? Как познавате гъстично, кога е готово? Ето като кашичка да стане. Сега, искам да кажа кашичката да бъде по-гъста, защото в ястието сега, след като го смъкнем от огъня, ще изсипим кисело мляко. Готова е кашичката. Сега следва да сервирате. Да, тя е готова, виждате малко по-гъста кашичката. Изключихме котлона, смъкнахме я от огъня. Сега ще щукаме чесън за нашата бурана. 4-5 скилетки. Така, искам да кажа, че от баба знам, когато се чука чесън, да се добавя мъничко солчица. Да. Така по-лесно, да, така по-лесно се щуква чесъна. Който има проблем с стомаха,
може да прибави чесъна преди да е готово ястието, така чесъна се сварява и не дразни стомаха. А който обича по-пикантен вкус, ето след приготвянето на кашечката се слага чесъна. Така. В интерес на истината да кажа, че сега като че ли се консумира по-малко чесън. Аз помня в детството си, чесъна стоеше постоянно на масата. И пролетно време също, зелен чесън по цели връзки, ядеше цялото семейство. Сега забелязвам, че младите хора го отбягват, ползват много сушен чесън. По-лесно е, да. Най-си и хубаво пресничкото. Точно да. Така. Да. Ето, сега ще сложим киселото млеко вътре. Уху. Съденцето ни е мъничко. Мъничко ще го разбъркаме. Това е една кофичка кисело мляко. Да, около 400-500 грама за нашия случай. Количество доста стана. Да. Придава леко кисел вкус, киселото мляко. Дава нужните белтъчини, нали, за да бъде ястието по-калорично. И си се по-друго млекцет. Ние българите обичаме кисело мляко. Да. За да бъде ястието пълноценно, въпреки че е, нали, постно, в момента е, нали, слагали са при сервирането, ние сега ще сложим 1-2 яйца отстрана в чинията. Всичко, което има домакинството, ето чесън, да, да, мляко, яйца. Да, да. Направи го жената, сложи го в армагата, взема армагата в ръка, на гърба цедилката с детенцето и заминава да занесе на мъжа си, примерно, който оре в момента сейцаревицата, пролетта. В днешно време какъв е поминъка в Бяла? Гледате ли земи? Имате ли стада? Има, да. Хората си гледат в градините, си гледат зеленчуци, повече кокошки гледат, понамаляха кравите, нали? Но иначе по-дребен добитък продължава да се отглежда. Сега ще сипем от нашата бурана. И ще оставим място мъничко да ни припълваме чинията за яйчицата. Да освободи място. Да, мирише приятно. Олиото вероятно ще трябва. Да. И на чесънец. Да, хуха е наистина добре. Да, да. Сега ще приготвим яйцата, за да ги добавим в чинийката с бураната. Благодаря. За булени ще ги направите. Да, да, някъде казват за булени яйца. И с варени яйца става. Става просто варено яйце да се сервира. По-здравословно е, да. Да. Нямаме лъжичка, нищо. Ще импровизираме. Водичка с сол, маничко. Като заври водичката, ще щупим яйцата. Родителите ми, като приселници тук, си мисля как са приели много от обичаите, дори облеклото на местното население. Заселяни още през турско време с указ от султана, дадени им са земи, идват с балканджийското облекло, знаете, аба, дебело облекло, непригодно за равнината, за топлото тука.
Те приемат облеклото на харцоите. И имам снимка от 1910 година, където се вижда, че са облечени с харцойски дрехи. Да, приемат облеклото на местното население. А те кога са дошли тук? Не мога да ви кажа точно. Значи, преди 1876 година е било, нали? Щом са с указ на султана са дошли. А защо бяла се нарича така? Има различни варианти. Казват, че понеже бяла пръст има наоколо и затова казват бяла. Най-напред е била на друго място заселена, града. Минава чумна епидемия. И хората, които са били ниско грамотни, неграмотни да кажа, въпреки всичко са имали, как да кажа, усет и са напуснали това място и селището е заселено на днешното място, да. Като отначало в регистрите е посочено, че 8-9 къщи е имало само. А след това, вече на следващите години, когато пак минава приброяване, населението постепенно се увеличава. Най-напред е било около дерето, долу. След това вече обхваща склоновите наоколо. Има много хубава снимка на белянското население. По време на хорото, което са танцували белянчени пред руския цар Александър, когато е бил в Бяла, след като са влязли руснаците през Свищов. Квартирата на царя е била в Бяла и затова наричат Бяла първата столица на освободена България. Тогава на царя са импровизирали белянчени един трон. Обикновеното население, което не е виждало, но знае, че царя стои на трон, са взели една задна част на каруца, метнали са черги и така са импровизирали един трон. Поканили са царя да присъства на техния празник във връзка с освобождението на Бяла. На този празник се е изиграло това прочуто белянско хоро, което е описано и от Иван Вазов. Ще видите по-късно в музея. Има го стихотворението. Има я и снимката. Белянчени, огромно хоро, цялото население стечено. Стекло се в центъра на града. Танцува пред царя хоро. Тогава две белянски моми, две сестри, танцуват ръченица пред царя. И дописниците на царя, които са пишали за пресата в Петербург, са писали, че белянските момичета са танцували толкова грациозно и са били облечени така добре, че е било подходящо дори и в салоните на висшето общество да присъстват. Да. Малко по-рано споменахте за харцоите. Нека да разясните, кои са харцоите. Местното население се нарича харцой. Харцой има не само в Бяла, тук се наричаме белянски харцои. Харцои има в Свищовско. Ето нашите яйца, точно по изискването, вътре мекички, отвънка, нали? Така. За харцоите само да кажа две думи. Харцоите в Белянско има, в Русенско има харцои, в Свищовско има харцои, дори и в някои части на Варнянско има харцои. Характерно облекло барчанката, за харцоите, ризата с набор на врата. Самата дума има няколко варианта, но като че ли тук при нас най-много този вариант е прият. Сой от къра. Кър, сой. Или хора,
произлизащи, живеещи в къра, или така наречените поленци. Това е схващането за нашите харцови. Благодаря за увлекателния разказ, както и за тази рецепта. Ние продължаваме, уважаеми зрители, а вие се запишете рецептата. Бурана с лопуш. Необходими продукти. Лопуш 15-20 листа. Брашно 3 супени лъжици. Вода 100-150 мл. Олио 100 мл. Сол 1-2 чайни лъжички. Чесън 4-5 скилитки. Кисело мляко 400 грама. Яйца 2-3 броя. Първи 5 юни 2023 година. Хисаря. Вълшебният български град с вълшебните извори. 11-ти балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Еврофолк Академи, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов канят за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство на Балканите. Заповядайте! Не пропускайте своя шанс за сценична и телевизионна изява. Представете се достойно и спечелете високи отличия! Днес в Фолклорна трапеза говорим за пролетта, пролетния празник Благовещение и пролетното меню на българина. Сега ще продължим темата с още една пролетна рецепта. Този път с киселец. Киселецът е доста богат на витамини. С, B1, B2, ПП, каротин, белтъчини, калий, желязо, магнезий, фосфор и други. Растението съдържа оксалова киселина, която допринася за характерния му вкус. В 100 грама киселец има едва 21 килокалории. Разбрахте вече, киселецът има много здравословни ползи за човешкия организъм и никак не е случайно, че това зелено растение е определено като благословена храна. Ето как приготвят с киселец в Ихтиман. Скъпи приятели, в празничната седмица ще ви представим още едно пролетно ястие, което може да приготвите вкъщи. Леля Мариана ще ни го покаже как се приготвя. Бързо, лесно и вкусно, казва, че е то. Във всеки двор се намира киселец, расте киселец. И това е една много бързо ядене, което се приготвя за кратко време и е вкусно. И е много полезно, защото е здравословно, да. Какво ни е необходимо като продукти? Киселец, яйце, прясно мляко, малко брашно, олио и сме готови. Ами хайде тогава, докато го приготвяш, хем да го приготвяш, хем да ни разкажеш малко за празника Великден. Какво си спомниш от твоето детство вече като по-зряла жена? Великден преди години в селата живееха много хора. Всички гледаха кокошки, ама много кокошки. Кокошките живееха на свобода по дворовете и се събираха много яйца. Значи аз си спомням, че сме боядисвали над 100-150 яйца, дори в повече. Защото по селата всички са роднини. Ако не от едната страна, от другата, всички са роднини. И като дойде такъв празник, значи всеки гледа да покаже своето яйце. Какъв е, нали, че с такова желание се боядисваха яйцата, всеки искаше да покаже, че неговото яйце е хубаво. Как ги боядисвахте? С какви бои? Ами, боядисвали сме и с лук, с чорап, а пък кърпи. Едно време жените носеха кърпи, като шарена кърпа, като изрежеш част от кърпата и я вържеш за яйцето. И вариш с кърпата и самите бои се, шарките се отбелязват на яйцето. Ставаха чудни. Интересна технология. Все пак това са били много яйца, ако трябва всяко по-отделно да вариш и после да боядисваш. Много се боядисваха червени яйца. Боядисваха се също в чорап, се слагаха различни листа, магданоз, каквото решиш, и то се отпечати. И това беше такава бърза технология. Сега ще сложим да се запържи киселеца.
Да, приготвен. Какви традиции още си спомняш от онова време за този празник? Във всяка къща беше задължително да се заколе агне. Да се събере семейството. На Великден непременно и аз и днес си хода в кумовете на гости. Ние не пропускаме, 40 години сме семейни с мъжа ми. На всеки Великден ходим на обяд в кумовете ни на гости. Отдава се почет. Кумовете, да, носят се яйца. И гледаш яйцата, които ги носиш на кумовете, да са в такъв вид, че просто да покажеш уважението им. Аз, например, сеех леща преди години на памук и тя като порасне, се едно е трева и слагам вътре шарените яйца. Или украсява се с цветя, с трева, с... Просто изказваш своето уважение към кумовете. Носи се козунак и така. А традицията за първото червено яйце, някои го оставят пред иконата, други... Да, първото, което е боядисано, то си остава пред иконата. Но понеже на Великден най-напред се слага на масата боядисаните яйца. И аз взимам едно червено яйце, значи това дето си е първото, то си е на иконата. Едно червено яйце. Разчупвам го, обелвам го, като обелките ги събирам в една салфетка. Деля яйцето на членовете на семейството. Ние сега сме 9 човека. За всеки по едно парченце слага се в чиния. И когато дойдат децата, си взимат от това парче за здраве. А черупките от яйцето, взимам салфетката и обикалям къщата. И пускам така, че да обиколи цялата къща. Тези черупки, червената боя, пазят къщата от злото. Сега се замислям колко положителна енергия би имало около един жилищен блок, ако всичките, които живеят в един жилищен блок, направят, приложат тая традиция, обиколят блока и поръсят с черупки от червени яйца. Това просто не се сещам от кога го знам, от как се помня, все го знам. И така, да, това е, може да стане. Колко много хора живеят там, вие ще обиколите блока. Интересни традиции е много хубаво, когато бъдат предавани от поколение на поколение. Има кой да ги приеме, да ги предаде и по този начин да ги запази. Твоите деца, предполагам, че също. Да, също спазват си традициите. Ние, например, на поклади идват децата на прошка, връзва се яйце, хамка се с халва, гори се конеца. И много забавно, по този начин се запазва. Да, най-важното, взима се прошка от най-малкия до най-големия. И ходи се вечерта в кумовете, пак да се иска прошка. Да, задължително в кумовете да се иска прошка. Ти си от поколението, което наистина не просто спазва традициите, а осъзнато ги спазва, което е за пример. Така сме израснали с традициите и така учим и децата, внуците и така. Трябва да се запазва българщината. А да видим сега какво се случва в тиганчето. Вече е запържен киселеца. Сега ще прибавим две лъжици брашно. Сипваме и прясно мляко. Сега да заври, да се сгъсти. И го махаме и после слагаме едно яйце. Предполагам, че от щастлива кокошка. А, разбира се, кокошките си пасат на воля.
Това е едно типично пролетно ястие. Бързо наистина се приготвя. Ето докато си говорим сладко-сладко за празника, то вече е почти готово. Кислец расте във всеки двор. Как на село, цялото село, как отбелязва Великден? Сега, като правих подготовката за честването на 140 годишнината на селото, аз издирих много стари снимки, ама стари наистина едно време. И там има снимки, където на Великден са слагали трапеза голяма, всички с агнетата, с селото се е събирало в двора на училището с гозбите и там са правили Великден. Всички заедно на една трапеза. Да. Великден, Гергиев ден, събирали са се хората, хура, веселие. От кога не се прави това във вашето село? Еми, значи аз съм там 40 години, вече на Великден не се събират така общо да се прави. Значи снимките, които си гледа, са много стари? Много стари са, да. И там сме ги изложили на таблото, да се, просто младите да гледат и да се запознават с историята на селото. А и много възрастни, ама не си на възрастни хора, си спомнят техните предци. Първите жители на село Полянци, които са се заселили след освобождението на България. Узгъсти се вече. Да, да. Ето, махаме го малко да поистине и чупиме яйцето. Трябва ли допълнително после да се сложи на котлона или? Може малко добро. Просто яйцето да не е съвсем шалово. Как е по-вкусно? Топло или изтинало да се яде? И аз го предпочитам студено. Защото си пусна всичките вкусови качества. Не съвсем студено, но малко хладе, да. И сега освен да го изчакаме малко да поистине, за да го опитаме, аз много ти благодаря за това, че ни предостави възможност да видим как се приготвя киселец тук в Ихтиман. И бих искала да те помоля за този светъл християнски празник Великден да пожелаеш нещо на нашите зрители. Ами да бъдем по-добри, по-смирени, да бъдем по-човечни. Благодаря ти, дано. Уважаеми зрители, след малко ще си запишете рецептата. Междувременно ние ще я опитаме и аз съм уверена, че ще питаме за още, защото ухае много добре и предполагам и бързо се яде. Записвайте рецептата и я направете от дома. Киселец. Необходими продукти. Киселец 500 грама. Яйца 1 брой. Прясно мляко 100-200 мл. Брашно 2 супени лъжици. Сол 1 чайна лъжичка, олио 50 мл. След всичко, което ви показахме днес, сега остава само да ви кажа довиждане! Бъдете с фолклорна трапеза и следващата седмица. Бъдете и с пара в джоба, в случай, че ви закука куковицата тези дни. Честита първа пролет и до среща след 7 дни, приятели!